Чакай ти вие как е на китайски. Не мога да показвам. Сега, ще окажа някакво езика. Окей. Не знам това как ще чете. Добре, ще го кажа на... На какъв език иска да го кажа? На португалски. Елна опасо монстра ума фото до його. До його. Какво направи? Чекляни! Уф, уф! Коляното! Мале я! Навън се гърми нещо. Това е в чест на Чекарини. 100%. Него като за финал, защо си толкова голям бубиньо Хаджиньо, като един типичен бразилец, който не подава, но вкарва много. Благодаря ти от сърце, извънземен! И никой не трябва да го отписва Меси сега. Какво включване? Вижда Килиан Мбапе, Килиан Мбапе! Това трябва да е! О, майко мила! Майко мила! Леле! Какво видяха очите ми? Очи, забравете това, което видяхте! Към 17 да има повече мачове, Боби. Той това го беше написал и Бойо Божинов. 17:30, окей ли сте? 17:30. 12 seconds late. Какво пишете да? На кое пишете да? Аз даже забравях какво съм казал. На кое написахте да. аз забравях какво съм казал. Биха ни. Освен ако не пусне нещо златно, ма то няма златни май тук. Окей. Чекарин ли Мбапе? Бързо в чата, бързо. Чекарин ли Мбапе? Бързо. Как ще е Мбапе? Чат! Ето че сега ще мълча докато дойде европейство, ще мълча. Сега, след тази дума вече мълча. Чак, това не беше дума. Дума. Мълча, сега ще мълча, що Мбапе е по-добър от мен. Докато не почне европейство, Чакарини ще мълчи. Защо продължавам да говоря тогава? Тихо. Few moments later. One eternity later. Weeks later. Much later, that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Мале, не мога да мълча, човек! Аз не мога да мълча. Направо издивявам като мълча. Аз не мога да мълча. Мълквам пак. Исках да кажа нещо просто. More moments later. Майко! Ето, че Вано ме прибила. Опа, що говоря? Ето че кой е математик абсолютен. Айде, финал. Финал. Ракиамен, на финал с мен. Ако ме хванеш още един път, Ракиамен, ще те банна. Айде видим дали ще ме хванеш пак. Ела да ме хванеш. Бан. Ей сега, Ракиамен. Секунда. Ракиамен, ще се прецакваме, така ли? Опа, изчезна ли? Ела ми сега. Къде си бе, Ракиамен? Опа, Ракиамен, мен ще хващаш, така ли? Ще хващаш батко ти. Айде, Ракиамен, и това може да си го сложиш в компилацията. Ще хващаш създателя на тази игра. Few moments later. Голяма грешка направи. Вместо си в отбор с